Ето хора, на същото място сме пак. Доста време мина. Ето същите тиквички. Същата горичка. Сега там трябва да видим същите коне. Ще... Ето ги, да. Същите коне. Искам да се избера някой силен. Вау, този беше много силен. Еха. Този е наистина много силен. Добре, сега, да, през пътя си намерих въглища, тръстика, малко овце. Сега, като обичайното, ще съберем дърво. Но първо ще трябва да се намерим още една овчица. Която тази овца. Вече мисля епизодите са 6-7 минутки. Така да взема кол. Добре. Попихме малко крави. За кожа. Искам кожа. Искам кожа. И сега ще взема да ги привлека. Опа! Хайде бе! Хоп. Та ще убия и ще привлека и тя двете. И после ще се върна за тях сега. И това ще е за епизода пак. Много са къси, знам хора. Просто ми се иска. Не ми се иска много да време да качвам. Гледам да е по-бързичко. Да, коментирайте, оценявайте, subscribe. Аз бях Mr. Melan The Best и довиждане.